Остана. Да можеш да имаш интернационална публика. Да, бе, какво разправиш? Интернационална. Ако ще накараш да говорим на английски, ще трябва да ни плащаш, брат. От ли се, брат, няма такова нещо. Тук сме сам беге за момента. Виж, ако направя 1000-2000 сабскрайбъра, тогава може. Ама тогава ако вече... Ако направиш 1000-2000 лева, брат, просто ще трябва да дадеш процент. Няма начин. 100%, брат, че от ли си? Яба, миналата година, един приятел му виждам в скайпа, че има рожден ден. И такъв му пиша... И му разправям това, онова, пожелавам ти да спечелиш от тотото и ще ти се сбъдни, ако си съгласен да ми дадеш 5% от каквото спечелиш. И той, знаеш, какво ми вика? Само вика, брат, ако е вика под 100 000, ще ти дам. Естествено, че не му се падна, брат. Какво паднал са над 100 000? Не, не му се падна нищо. не иска на кибервръчката да даде. Е, много бързо налокна. Ех, песели от нас. Бърже, че гръците крадат вратата. Какво? Това беше някакъв лав, не? Това беше май Краси Радков го казваше. Не знам, някакъв скетч беше човек. То герой се в тези игра с него, между другото. Не ми се отнадете много. Добре. Ще се сърдим малко. Просто избрах два сапорта да играя, брате. Такъв ти ще се сърдиш сам на себе си след малко. Сега ще има сад, брат. Чест, брат, о, герой, честно. Такъв, докът разбереш за който се ползват тумени и 4 хода кулдаун кур. с магиката ред прави 12 частото. Бахте. Та страшно да гледна и сега скиловите му поне преди да почнем, бе, да се я... Няма дерто. Те ме спасна клад. Често няма, брат, стига. Че трябва да изкарате играта, брат. Ороши, Мару! Просто ти преразказвам моя експириенс, като си го взех. Йо, брат, на лоу графика играта е много интересна, човек. Аз играя на лоу, бе. Нямам честно, такива бекграунди работи, да. Чето така по-яко да ти кажа, човек? По-добре ми върви на мен. Ами, просто не ме разконцентрираме с другото, не за един друг. Много яко. Много джиджедно. Шут. Таргет, алей, поинт, финиш, ама бала, ама бала. Таргет. Ето, майката. Опа! Много яко ми е. Много ли ти е яко, ам? Много ми е яко, батко. Ама това звучи като някакъв пълен канцер. Не искам защото устоятелство. Брат, в момента изобщо не знам какво правя на майната. I need all to victory. Някакъв шит ще пусна сега. Значи, топката, дете безплатен екшън. Като пуснеш на някой топката, като го ударят, връща демидж. Малко. Типа, връща 12 на стихнолка. А щита, като бият него, бият тебе. Много яко. Опа, тук е нищо. Ясно, брат. Е, това ти дава и енергия между другото, като те бият. Това е малко мазотин герой. А като бият тебе, не бият мене. Колко е яко това, брат? Важното е на тебе да ми е добре. На тебе да ми е добре, а на мене е бал съм ти майката. Това аз мога да се хилвам, бе, брат. Това е много чики-брики този герой. Хилва го пускай на някой, после ще ти кажа какво да моднеш. Поправиш ли топката и каш? Кой друг? Чувай тебе. Брат, удра ги около тях. Пускам всяка шитня, брат. Топката като ударят то, който носи топката. Да. И връща демидж на отръчно. Ако ударят кучето, ще удари такова. Супер.
Ако удари кучето, ще бъде доволен на него. Оооо, Сержант Брам, виж към димиш. Сержант Бейк Канскрипс. Соги пица. Соги. Брат, това куче много налегна. Добре, добър удар. Ооо, харам. Сега ще трябва хилна песна, а? Така съм двойно бъфнат, ей тука ги режа, брато. Аз съм двойно объфна. Ани, майко, двойно объфна на него. Ани, Симо! Якуца! Ани, Симо! Това разправя се, това с накамен му се случва в хаскул човек. Слиза такъв в лятото нещо до почтата има работа, още с хомичката. И такъв връща нещо има работа до почтата, връща се такъв отстрани бил паркирал от Хондата и двама циганина сидят гледат Хондата. А тя така си вика откъса на Хонда, нищо особено. И камен с късигащи, такъв има татуировка, червено знаме такова с бял иероглиф. И такия спира до циганите и нищо нали не казва и те нищо не му... Когато такия двама гледат му татуировката, гледат Хондата, гледат татуировката и едния вика: Ани, Симо, Якуза! Човек, аз мога да се праз на ултимета вече. Направо го режа. Да, ама трябва да си, той е близо около тебе. А, да, ти си добре. Имало, имало. Брат, е тука някъде е то Никсън, а? Ти си добре. Даме, бе. Важното е на тебе да ми е добре. Ще едно малко брамо. Care for a spritzer? Перебата се сраля. Това не е толкова ме, брамо. Бум! Ао, я ще порезна някакъв. Трябва да... Трябва да такова, да фокусираме никто между другото. Straight to the depth! Бум! Това е, ако сме първо. Come on, lean in. Би Никса да е, брато. Шо го е, бъба? То са плащни, това ги е, бъба. Сух режим ще прави. Няма, брат, мен са му налегнали, звери. Подправили са се да стерената и то полагат ли, бе, човек? Зверски, брат. Трауман, разборва, човек. Плашвай, плашвай. Аз мога да се плашвам. Томай, това е трябва да направи. Плашни са, защото ще изрежат, човек. Ще се ебал, мам. Едно малко брадва. С него спа. Ай, топка на харамба ще дадем. То на мене в това не ми е толкова смешно, че казва грешно в думите. На мен не е смешно, че на човека му се налага да спи с малко брадва, но нещо. Can't win being predictable. Your grave looks better from this angle. Топа, добре, добре. Meet your makers. Ма все пак Брат, много якото налегна. Мене ли? Да. Ти си издръжлил харамба, бе. Ох, къде е минал там, бе. Много да ме убият, брат. Усети зверски човек. Я не можем да умрем. Як и умрем? Какво? Да си полагам тук. Съм дед, брат. Я знам, как это
От сюрприз. Киди варашун. Зато мота хилна на следващия... Ако оцеляя, ли? Спокойно. Няма оцеляя. Бакър има фърли, чакай тази. Бало сме рутак, сега сме. Така. Чики брики. Чики брики. Има мод чики брикита. Фъргай го, аз горе ще спална, бра. Право ще ги... Ще ги издухам тия пенца. С яке скина. Но аз ще карам последен. Фърли пивера. Оооо, как бъдам през това врата. Оооо, то дали тай масаж. Stand together, fall together. То как се ступи? You can hide from me, but not from the truth. Оооо, то как се зряза врата. Your is in cold blood, but yours is so warm. Сразу от паспас. Остана тук, брато. Порнаха на човек. Аз забравих, че това минаваш при щита, брат. На... на ония. На Никсона. На Никсон минава при щита, човек. Бет. Много кофти, брат. I can't wait to watch them recoil. Никсона само. Категории може да го победя, брат. Брат, сериозно ли там? Капан, бе. Епа. Бум! 30. Майко. The battle begins again. Е, не мога стигна тоя гебе, да е. Аз го стигам. Грежа човек, ама той сигурно и той същото прави. Аз ще хилна, брат. Идем за да ставам тогава на него място след това. A new world awaits. Да, да го изрежеш, опа един зад нас. Ако не е тако, ако не се преместа с някакъв дурен, ще го изрежа. Оооо, фани. Ще порад режи ги тези. Така, ето. Фак, на барама ченгето ще му приключи. Не, брат, аз имам такова, бе, аз имам даш, че. Мога ти пусна шот, ако искаш, няма проблем. Къде му, пусни. Пусни ме пак шоут. Ще отпускам. И после ще флашвам. Ке се жертваме за тебе. Няма, трябва да бием по... Твоя кръв ще остане на wastes. О, не, флашнал рибок. Супер, той ще го задържи при себе си. Трябва за една рата уфана. Опа, нинджата виждате изход. На нинджата му пускам... По кой да бием, бе, да е? Добър. Да, няма лук. Да, няма. Ще направя, че не изглежда. Първи, чекат. Ако е тук, не си. На тоя нинджата му... Да, имаме едно много кенсър. Много кенсър, да. Ооо, виж къде. Ще кога направи това, бе? Прибена чу. Ако оцеля да се флашвам някъде. Опа, взяхте ли го къде долу? Съфлашвам се на смърт, някъде. Що? Щото ако се флашваш нататък, може да лутно 100%. Той път може да ме лут... Може да. Е, тука.
Там не, там не, брат. Не, не, там ще приебе. Не, той ще буха към тебе. Не знам, там човек. Ама той оттам е... 1000 градуса, брат. Какъв една супер огромна арка. Unstoppable now. Kill, crush, destroy. The universe is mine to fall. Yeah, just stand right there. Дальше пора. Ма той там да стиш. Так, там. Ай, да, ты не знаешь. Ты твоя там. Май гъгъл. Май гъгъл. О, поза останах. Ще изрежа един ултимет, ама няма за кога, бра. Жижи. Е, колко да се хилнеш? Той има още 5 хода. Аз даже ще се родя. Мрете тук. Няма те сега като мобил, човек. Ти удреш нинджата? Ако кучето е ударил по нинджа. А, не, не, аз тази. My blade strike. Ай. То да. What? В този град след толкова години. Focus on the war. The battle is trivial. Бах сам банки воля. Не ме бия със саппорта. Короче, бая хилинг я направил, 208. Взимал си повече демедж от танка. То е заради умението това. Той винаги този демедж, брат. Да, да, забелязал съм и аз, че взима повече демедж от танка. Смятай.